абсолютно никакво понятие от 3ds Max. Както се казва, единствено бях стартирала в програмата, така че започнах от нулата. Но след това, естествено, много бързо израснах. Самата академия смятам, че е изключително полезна, тъй като ако някой си мисли, че за 3 месеца сам вкъщи може да научи всичко това, смятам, че наистина греши, защото темпото е наистина бързо. Всеки ден се учат нови неща и естествено трябва много усилие и от самия човек. Самата фирма има изградена система и точно това се преподава и в академията. Ти учиш практически неща, които наистина използваш, а не просто основните стъпки. Научаваш и различни техники и такива древни неща, които иначе не би могъл да научиш от туториали в интернет. За колегата Оги, който води самата академия, как се справя той професионално? Оги е много готин, много се старае и наистина обяснява нещата страшно лесно, така че да ги разберем. Също така повтаря, когато някой има нужда и винаги се стреми да ни го направи интересно.